Обаче на обяд седнахме така в колата, понеже много студено беше, микробуса. Шефа ме беше оставил колата си и на тях викам, къде ще едем, викам, ай ще влезем в колата, тримата се запутахме един до друг, който имаше, дал Господ, там ядахме. И в един момент не знам какво ме влезе в сърцето. Както седя така, почнах да правя молитви, без нищо. Влезе ми в сърцето нещо и каза, почни да се молиш. И аз вземах да се моля. Моля се и в един момент вечерта се прибираме. Обаче племенника ми да захваля Бог, понеже една душа искаме да вкарваме пред Бог, разбирате ли? И затова съм благодарен на Бог. Племенника ми става 3 часа през нощта, някой го буди. И той става и почва да прави някои молитви, защото племенника ми се трусеше. Наркоманче си беше. И затова съм благодарен на Бог, че го отделя тези неща. И на сутринта, като дойде да ми разкаже, аз с жена ми в 6 часа сутринта почнах да плача. Сутринта, като ходя на работа. Но преди това, той ми разказва лапито, даже има друг клип. Не вчера, оня ден, как Бог му се явява на стъклото. Той работи и седи като замразен и гледа Бог. Ако не вярвате, може да ви го пусна да видите. Просто той ми го казва, аз се шокирам, понеже сигурно Бог може би е направил.